нещо. Макар сме били 2-1, за първи път след победа съм изнервен. И то не за играта. Може би може да се досетите. Това за мен е, може би аз такъв мач никога не съм играл така да нарежи съдията. Пак успех 2-1, добър резултат. И естествено ще се постараме на реванша да ги отстраним, да мога да играем финал. Къде точно ги отряза съдията? Какво имаш предвид, ако може да уточниш? Не е нормално за мен на всяко падане да дава фал за тях, но аз да дава фал в нашата половина, в центъра, това е несериозно според мен. Не знам, такъв матч аз за първи път, ако не е 100% за Славия, е 90 на 10, 95 на 5 даже. Това е просто... Не знам. Но пак казвам, важното е, че спечелихме и трябва доста да се концентрираме за реванш, но има доста време за тогава, така че ще мисля. Добре, чисто игрово Славия за това не ли с нещо? Не само съдята. Това в смисъл, че ние се надеяхме мача през цялото време. Даже видях, че до 5-та минута имахме две чисти положения. После търпето се взе мача два бързи гол. Жалко, че допуснахме гол на наш терен, но според мен през целия мач ние се надеяхме инициативата. Славия само за 4-6.